Останете с рубриката на Ники "История легендарни кучета", за да чуете трогателната история на кученцето Жужа. И една лична молба. Моля ви, не посягайте на бездомните кученца. Във всяко едно от тях може да живее по една мъничка Жужа. Приятно гледане! Здравейте, скъпи приятели и зрители на канала Имам куче! Вие сте с рубриката ни "История и легендарни кучета". Аз съм Николета Кирова. Днес съм ви подготвила една история, която ме трогна и въпреки малката информация, която намерих за нея, и с леки съмнения дали е 100% достоверна, реших да ви я разкажа. Историята е за кучето Жужа, което живеело в Спитак, арменски град, чиято слава е тъжна и свързана с земетресение, погубило живота на хиляди хора. Магнитудът бил 6,9 по Рихтер. Зимата на 1988 година повече от 25 000 местни жители станали жертва на природното бедствие, а повече от половин милион оцелели останали без дом. Жужа била куче от смесена порода, което живеело в мазето на една от рухналите сгради. Хората от блока обичали Жужа и се грижали за нея. На първия етаж живеело семейство Сарян с двете си деца – 10-годишният Рустам и 1-годишната Лала. Те също се грижили за кученцето, което наскоро се окучило. На 7 декември 1988 година в 11 часа и 41 минути блокът рухва от силното земетресение. По руините Жужа се оказва близо до малката Лала. 4 студени дни Жужа топли момиченцето и вероятно я е хранила и с млякото си. Тя виела, за да привлече вниманието на спасителите, но хората не откликвали на отчаяния зов. Твърди се, че иначе мирната и обичаща децата Жужа направила нещо, което не било присъщо за нея. Леко захапала бебето Лала. То се разплакало и гласът й бил чут. Няколко големи бетонни парчета били повдигнати с кран. Металната армировка била избутана настрани и след разчистването спасителите намерили 1-годишното момиченце, което се е било вкопчило в мръсното, измъчено кученце. Десетгодишният Рустам бил оцелял, тъй като по време на земетресението бил извън сградата. За съжаление, родителите на Лала и Рустам починали под развалините. Кученцата на Жужа също. Децата били отведени при баба си и дядо си, които живеели в друг град. Те взели при себе си и спасителката Жужа. Жужа живяла в семейството на Лала Сарян още 12 години. И когато тя починала, с голямо уважение към нейния кучешки подвиг, те я погребали в местното гробище на Спитак, близо до жертвите на земетресението, вярвайки, че тя заслужава да бъде погребана до хората. Там имало множество гробове, свързани с една единствена дата – 7 декември 1988. На един от тях имало само име – Жужа. Денят на смъртта й бил различен. Кучето погребано при хора не по правила, а по заслуги. Лала има собствено семейство и деца. Всички знаят историята на Жужа и всяка година на 7 декември посещават гроба й. На това безпородно, но благородно куче. Това беше за днес, скъпи приятели. Очаквайте още интересни разкази в "История и легендарни кучета". До скоро! Чакаме вятър малко да отихне.
че има вятър. Добре, айде от начало. Така ли беше? Добре, айде, пак от начало. Историята е за кучето Жужа, което живее в... Твърди се, че иначе мирната и обичана и вероятно я е хранила. 4 студени дни Жужа топли момиченцето и вероятно... 4 студени дни Жужа топлила момиченцето и вероятно я е Що се смееш? С голямо уважение към нейния кучешки подвиг. Защо? На това безпородно, но благородно куче. Готов ли си? Стига снима. Това беше за днес. Очаквайте още интересни разкази в история и легендарни кучета. До скоро! Предаването се излъчва с любезното съдействие на нашите партньори.